1 ноември – Ден на народните будители. Денят на народните будители има за своя първооснова деня, в който Българската православна църква отдава почит на свети Иван Рилски. За първи път е отпразнуван в град Пловдив през 1909 година. През 1922 година Народното събрание обявява този ден за празник на всички заслужили българи. На 1 ноември ученици, студенти, учители, целият ни народ слави имената на книжовници и просветители. Благодарение на Паисий, Неофит Бозвели, Васил Априлов, Левски, Ботев, Славейков, дори нашествениците, които са политали с огън и меч всичко по пътя си, превръщайки на прах и пепел една европейска култура, не са успявали да унищожат основите на българщината и да изтръгнат от корен българския национален дух. Връщайки живота на това възрожденско слово, ние назоваваме народните будители и онези ренесансови мъже, които още в мрака на 17-то столетие са се възмогнали на средновековието и са отправили взор към възраждането. Книжовници, които още преди Паисий са знаели своя род и език и които още преди история славяно-българска са написали, че в предни времена българите са славили със силата си, владеели са много земи и царства и са живеели свободно. О, неразумни юроде, защо се срамиш да се наречеш българин и не четеш и не говориш на своя език? Или не са имали българите царство и са били славни и прочути по цялата земя? И много пъти от силни римляни, от мъдри гърци, те са вземали царе и крале и са им давали царските дъщери за съпруги, за да имат мир и любов с българските царе. Днес назоваваме будители всички българи, които 2 века с оръжие или с просвещение са будили народния дух. И участвайки в национално-освободителната революция, са извели България до освобождението. 5 века без царе, без боляри, без патриарси, без учени и знатни мъже, но българският народ успява да се просвети, да се налее със сила и памет, да се здобие с апостоли, учители, зографи, революционери и след като безброй пъти се вдигала на въстания и бунтове. Бойът настана, тъпкат сърцани, ето ги близо нашите душмани, кораж дружина, вярна сговорна, ние не сме веке, рая покорна. Дано ми найдат пушката майко, сабията и дето срещна душмани, с куршум да го поздравят, а със сабия помилват. Плачи там близо край град София, стърчи, аз видях черно бесило и твой един син България виси на него със страшна сила. Да се възроди отново, честит празник!